Здравейте, мамите и татковци! Вие гледате единствената здравна телевизия в българският ефир Код Хел ТВ, а това е Семейно време с мен, мама Йоко. Днес ще си говорим за кърменето, адаптираните млека и всички онези въпроси, които вълнуват главно нас, майките, в периода преди захранването. Аз лично имах романтичната представа, че Ая, веднага след като рода, ще засуче, обаче това въобще не се случи така. И въпреки всички опити на акушерките и въпреки негативната ми нагласа към адаптираните млека, трябва да ви кажа, че аз бях изключително доволна, Ая просто да бъде нахранена и да спинка спокойно до мен. Колко дълго кърмихте детето си? 1 година и 2 месеца, като тя сама се отказа. Не съм я отбивала насилствено. Не съм го кърмила изобщо. Второто година. Да, цели 2 месеца. Колко дълго кърмихте детето си? 1 година с точност. 1,5 година. Първото си дете кърмих 1 година и 3 месеца. Второто ми дете в момента е на 11 месеца и не е активно кърмаче. Той е захранен много по-лесно, отколкото първото ми дете, тъй че може да се каже, че 11 месеца. Здравей, Хедра, как си? Аз минавам на ти, защото именно ти беше тази консултантка, която дойде вкъщи и реши моя проблем с магическата си пръчка. Много се радвам, че съм била от полза и ми е приятно да се видим отново. Радвам се, че си днес тук. Добре, нека започнем от самото начало. Родили сме своето бебенце. Какво следва? Кога да предложим гърда? В идеалния случай, веднага след раждането на бебето, би следвало то да бъде поставено върху гърдите на майката. За голямо изумление на повечето хора, то няма да засуче веднага. Бебетата, също като нас, имат нужда малко да се ориентират в обстановката. Представете си го все едно, в този момент бебето е влязло изведнъж в един съвсем нов свят. Разбира се, че няма първата му мисъл да е захранене. То трябва да се огледа, да разбере какво се случва около него, да се запознае отново с вас, неговата майка. И чак след това, постепенно, с падането нивата на кръвната захар, след прекъсването на пъпната връв, ще започне да усеща така едни странни чувства в себе си, едни усещания, с които не се е сблъсквал до тогава. Т.е. ще започне да изпитва глад, ще започне да слага и юмручетата към лицето си, да започва да мляска с устните, да си показва езичето. Т.е. това са първите сигнали на глад и постепенно, ако го оставим, без да се намесваме в процеса и да го отделяме от майката, в рамките на първия час след раждането, детето ще успее самичко да се придвижи до гърдата и да засуче абсолютно но без да му се помага. Достатъчно е само да го придържате, да му се радвате, да го окуражавате и то ще започне само да случи. Няма как да си отговорен за един малък новороден човек и да си спокоен. Просто е невъзможно, освен ако не е трето или четвърто дете, вече си уверен в своите родителски способности. А вярвайте ми, дори тогава има как децата винаги да ни изненадат с нещо ново. За да бъдем максимално полезни на всички вас, аз и моя екип решихме да отидем в неонатологията в МБАЛ Вита. Гледайте! Тук сме с доктор Валентина Гергинова, която е началник неонатология в МБАЛ Вита, база 2. С нея ще си поговорим малко повече за адаптираните млека, но нека преди това да зададем въпросът: подкрепя ли вашата болница кърменето? Разбира се, че в нашето отделение, всички колеги и болницата въобще сме привърженици изцяло и ексклузивно само на кърменето. Тогава, когато обаче няма достатъчно кърма или по някакви медицински показания се налага да се преустанови кърменето или няма достатъчно количество кърма, разбира се, че дохранваме децата с формули или както по-рано се наричаха адаптирани млека. Бързам да кажа на майките преди всичко, че по-ценно нещо за новороденото дете и малкото кърмаче от майчината кърма няма. Не само по отношение на основния състав, на основните хранителни вещества,
каквито са белтъци, мазнини, въглехидрати, микроелементи, най-вече заради съдържащите се имуноглобулини, т.е. частичките, които осигуряват имунната защита на новороденото, и заради хормоните и растежните фактори, човешките хормони и човешките растежни фактори, които няма как да бъдат добавени в формулите, в адаптираните млека. Вярвам, че с Хедра и доктор Гергинова бяхме изключително полезни на вас, бъдещи майки. Гледайте ни отново следващата неделя, точно в 10. И един виц, като за край. На колко години си? Скоро ще бъда на 8, ама сега съм на 3. Гледайте целите епизоди в codehealth.bg.